Здравейте, господин Асгард, може Здрасти. ли да бъдете с нас? Добър ден. Следвам ви. Сега, ако ми правят някаква мизерия, ще им фел на ситуацията. Обещавам. Отварете и отварете пак вратата. Бахте лисичката. Може да се взете с нас надолу. Какво е това место? Моля да седнем. Така, здравейте, господин Асгард. Това е магиосника Владко ли е? Не, това е Владко Лазов. А, добре. Тука сме, защото... Като цяло ние сме тука, защото вие сте тука. Господин Асгард, аз мисля, и както и моят магиосник до мен, Билкари Алфи, върху вас вярваме, че е хвърлена черна магия, която ви пречи да виждате реалността и по този начин излагате собствения си живот на риск. Тази магия е хвърлена от две вещици с нечиста магиосническа кръв. Ако ни позволите, повтарям, ако ни позволите, искаме да ви помогнем, като развалим тази магия и ви приберем обратно в Деос, където ще сте на сигурно място, иначе при някои обстоятелства може и последния наследник на династията на Копасите да бъде погубен. Което не искам. Позволява да се направи ритуалът. Кима. Нагден на Фургенен Водега Шпрохен Вурден Верден Зи. Така. Разгард Лестер Ербер Декомпасен Дунасти Фендер Шварцен Маги Бифрайт. След следващите изречени думи, вие, господин Асгард, последен наследник на династията на компасите, ще бъдете освободен от черната магия. Айде, чат, гласувайте дали се върна в Деос. Гласувайте дали се върне. Също така, ние ще станем вашите ангели, магиосници, пазители, за да може гласувайте, че да не бъдете омагиосвани от други магиосници, освен от нас. Правос, Амбибус, Базбус, Фронт, Браво. Давайте, давайте, 1300 души сме. Искам повече гласове да видим. Чатът ще реши дали да остана в Атланта или да се върна в Деос. Това е изцяло ваше решение, чат. Изцяло ваше решение. Избирателна активност 25%. Ужас. Добре, отговорът е не. Това ли беше заклинанието? Да. Нормално ли е да не усещам никаква разлика? Не трябва да е нормално. Добре, усетиха се. Тоест, трябва обективно да се почувствам по някакъв различен начин, така ли? Предполагам. Да не сме оплескали за клинанието. Нямам идея, смисъл... няма такова. Никаква разлика. А добре е да... тези вещици, които са ме омагиосали, кои са? Предполагам, че магиосничките, които са ви омагиосали, са Моргана и Айлин от Атланта. Моргана и Айлин ли? Но те са най-добрите, мили, прекрасни създания на света. Те мислят само доброто за мен. Моргана е моя жена. Тя ме напътства в живота, казва ми какво да правя, как да бъда полезен, аз я слушам. Не сте виждали другата страна на монетата. Така си мислите, но не сте виждали реалността. Но аз много добре разбирам реалността. Реалността е такава, че те се грижат за мен. Те ми дават храна, готвят ми. Те ме пазят. В смисъл... имам легло, кон, Моргана ми построи къща. Мисля, те са в моите очи богини. Те са в моите очи прекрасни. А те са най-добрите ми приятелки. Аз споделям всичко на тях. Когато нещо си ебе мамата, отивам и разговарям с тях. И като цяло, разбирате ли, аз обожавам ги и двете. Макар, че Моргана е моя жена. А или не жена на Сашо Жокера. Смятаме, че са ви хвърлили черна магия, която ви пречи да виждате реалността. Но... Ими привлича към цях. Вот ли ме наричате? Аз седа и говоря с вас съвсем спокойно. Те искат да ме избавят от магията. Магията, която прилича винцаги. Даже сигурно вие сте винцаги, които са привлечени от заклинанието. Те искат да го разбият. Владко, магиосника Владко беше такъв винцак. Беженския лагер. Мамка му, беженския лагер. Това беше заради магията. Всичко беше заради магията. Те ми мислят доброто. Само така се това и... да. Не, вие искате да ме настроите. Вие искате да ме настроите срещу собствената ми жена. Според Пуснете ме да си хода. Искам да си хода.
Уредба да... заклинанието развалено ли е след толкова време? Не, не се чувствам по никакъв различен начин, смисъл. Аз продължавам да вярвам на Моргана, тя е моята жена. Искам да се прибера вкъщи. Моля ви, пуснете ме да се прибера. Не се чувствам комфортно тук. Няма смисъл да държим човека на сила. А, страх ме. Вие искате да ме настроите срещу жена ми. Но тя е много ценна за мен. Защо ми говорите такива неща за моята жена? Говорете. Ами, доведоха ме на някакво странно място да ми обясняват, да ми правят някакви магии, че жена ми ме омагьосала. И нейната най-добра приятелка, Айлин. И аз седа тук и те ми говорят някакви неща и говорят някакви на забравени езици, заклинания и само ми говорят как жена ми е лош. Не си ли спомняте откъде сте тръгнали? Аз много добре си изпълнил всичко. Аз съм Анвил Асгард, последният наследник на династията на компасите. Дойдох на този остров да търся нови брегове за своите хора, които чакат карантинирани на кораб. Запознах се с вас и заедно основахме село Деос. Тогава тези магиосници дойдоха и ми обясниха, че всичките винцаги, които идват вследствие на проклятие, което тегне над мен, и ми казаха, че ще ме спасят. И ме отвлякоха и ме закараха в ново място. И сега съм на това ново място и те развалят магията ден след ден все повече и повече. Промяна има ли? Нещо ви се чуваш, прегръхта в тази ама. Много ти благодаря, ама добре ще. Здравейте. Събрание ли има, което съм пропуснал? Не, говорят ми лоши неща за жена ми. Супер неуважително. Някаква промяна ли има от магията или? Не, никаква промяна не усещам. Буквално все едно слушах някакви приказки. От магията на Моргана и Айлин някаква промяна има ли? Идва ли винцаги? Ами, винцаги има, ама много по-малко смисъл. Няма нужда от бежански лагер. Защото доколкото разбрах, написах... Берген. Там да пращате хора. Анвил Асгард е омагьосан с силни защитни заклинания и не може да бъде толкова лесен от магьосан. Не, Берген си е съвсем отделно селище. имаше двама души, които си основаваха село. И това село беше на нашата територия. И ние учтиво ги помолихме да се преместят. И те се преместиха. И тъй като са най-близо до нашето село, често посещават. Но буквално не сме изпратили никой да живее там. Не е като Регнум тук. А вие знаете за ситуацията с Регнум? Е, нали ти ми каза? Тъп кактус. Буквално ти ми каза и ме заведе, за да правим картата. Верно, така беше. Еми. Гинко биобата, Кайзер. Те трябва да дължат бележиш другото село, долуто. Какво ново село? Де ти говорим, бе. Да те заведа ли? Гинци. А, Гинци, да. Еми, трябва да го... Да, ако... Ама то село Гинци, ако е устроено някъде тук, то би трябвало да е на нечия територия. На наша територия? На Деос. Аха. Аз не знам какви са границите на Деос, но ще с никой не съм говорил на турицифицията. Е, нали на съвета ми говори. Говорихме ги да дойде събраде в нашата територия. Абе, аз мисля, че Кайзер както са омагиосен. Бай, повече омагиосен от тея. Да. Да, я сега мисля. Така че ние с Берген нямаме никакви дипломатически отношения, нали, излизащи от нормата. Те съществуват, ние съществуваме. Ние им помогнахме, те в замяна строят път. Така че има дори реципрочност, нищо не се дава даром. Не знам с какви впечатления сте останали и защо, но не сме особено близки с тях даже. Защото магията ние няма вече, не идват винцаги. Не идват винцаги при нас ли? При нас. Ами да, защото аз съм омагьосан, а не селото. Е, вие казахте, че селото е омагьосан и да ви променим там къщата. Той каза, че селото е омагьосан, до когато той беше тук. Да, тогава така мислех, но сега това, което ти казваш, е само доказателство за факта, че моето проклятие е тегнало на целото. В смисъл, този бежански лагер, който беше направен. В смисъл, не бива се... Не бе, о майко! Това Кайзера... Не, конюшна иска да кажа, защото си уна видял конюшните. Конюшните, точно така. А така, че имам да довършвам голяма магистрала строя, ако ми позволите да... Ще заведе ли до той село, да? Да, хайде. Но с моят кораб ще пътуваме. Те питам по те наши, къде е новото село, къде живее Халне от Трагистан? Не. Как така не? Сигурна ли си? Сигурна съм. А ти какво правиш тук? Аз тебе не съм те виждал. Да не трошиш? Не, помагам. Помагаш, но ти тук ли живееш, че да помагаш? Да. Христо! Яша! Кво е това поте тук, Христо? Само най-добрите. Ма, твой ли е това поте? Практически не, но е моето село. А тарифа има ли си? Търси си мъж. Търси си мъж? Да.
Ай, гледай сега как се прави. Цвета. Дали, тоест, приятно ми е да се запознаем, аз съм Анвил Асгард. Последен наследник на династията на компасите. Син на Один, син на Тор, син на Тюр. И на мен тогава цвети. Цвети, дали ще бъде удобно да ви поканя на среща? Да. Заповядай сме. Аре, Кристо, чукам. Айде пъте. А, търса, разбрах, че ти от Трагистан са си направили ново село. Искам да знам къде е. Мисля, че Кайзер ми каза някъде надолу, натам. Някакъв остров. Някакъв остров? Остров в океана или остров около реки? Мисля, че е около реки. Много тегава работа да го намеря тогава. Аз ще питам Кайзер, той мисля, че знае къде е. Искам да намеря, трябва да намеря там, трябва да отида задължително. Много ти благодаря, Кристо, аз се прибирам в Атланта. Айде по те, после ще те водим на ресторанче, ще ти хареса. Петю мангустата ще ни обслужва, ще пием уиските на Аванта. Дайде до нови срещи. До нови срещи. А, направи го, давай. Гадните от безпощадните. Добър ден. Усмафия. Добър ден. Усмафия. Мафия. А, какво е това? Много благодаря. Нещо. Трябва да пробвам да разгърна таланта си. Може да стане нещо. Пробвай. Чакайте ме при кораба ми, отивам само набързо да разтоваря ни неща вкъщи. Аз къде минам? Мале моряко, ще ти взема книжката. Кажи го на мозъка. Ще ти взема книжката. Вие сте под окупация. Ебавам се. Отново ли? Стига. Момчета, стига. Оп. И па кой си, бе? Аз съм Сопирио Славянски, консул на... Еко ми даваш на клона, аз куда правя у нас? О, момче. Хубаво си помисли. Ей, сега стана боя. Аре без бой. Юмручен бой! Искаш ли юмручен бой, не си? Леко фенове! Леко вика фенове. За какво се дошли, не? Какво правите тук, не? Да, картографираме селото. А, супер. И да ви питаме, разбрах, че имате нови съседи. А, да ни опътите на къде са. Едните са натам. Едните са натам, Дончевци. Новите. Към Олимп, не знаем за тях, наистина, нали бяха преди малко при вас, питахте. Да. Нататък казаха, че са. Нататък какво значи? Изток, запад, север или юг? Не ги познавам посоките. По брега наляво само. Наляво, т.е. на запад? Да, виж. Наш. Само на където бяхме Само на там. Окей. Минавате на там, ръката. Наобратно. Да чуя! Така е. Абе, Кайзер, ти визочки виждал ли си ме? Отваряй, вратата, бе, мерзавец! Потропай! Отваряй! Чукам! Отваряй! Беше грубо. Това беше грубо. Прекали. Чупиха вратата, ле? Чупиха вратата. Кой ще го кръстосим? Лезаха като... Айде, ева! Е, браво! Глей, сега ще си работи. Айде, да го иладиш! Ети една пържола. Вземи. Амин. Лето се отдолу, се не тропиш. Има само едни съседи, те са само надолу. За други ние не знаем. Кой са ти, бе? Ами... Фенове? Елате, кога се мариш, бе? Елате всички да ви покана, явно ще говорим, елате. Ма защо да говорим? Елате. Кво има да говорим с тия? Остави коня долу. С тези люди. Айде, елате. Е, идваме. Тази. Щом на камен. Аз в каменни сгради не говоря. Няма да говориш каменна сграда. Той е числено, спокойно, всичко е числено. Всичко е числено, заповядай. Надолу. Надолу. Надолу сме. Домазята да ви отървам на кръс. Тук било уютно, бе. Тук е топа. Тук е било уютно тук, а? Я гледай. Ей, това е акустика. Ще се сетиш? Ще ни благодарите по-късно. Кажете неделната молитва. Кой иска да говори първи, да заповяда? Може ли да кажа неделната молитва? Кажете.
От три букви ли се състои? Дедо Боже, който си на земята и на небето, Дедо Боже, който всяка сутрин ми позволяваш да се събуда. Нека има яко пуки и кинти за всички, Дедо Боже, амин. И бе, амин. Не е това. Амин. Не, бе, да, ставаме молитвата. Тя е една друга. На нашия град. Тихо. На нашия град. Амин. Keep yourself positive. Амин. Амин. Ей, за това ще говорим. Тук ако седи някой или ако някой записва, да знае. А няма кой да записва, бе, как? Не, тук не ли да записва книги? Не, бе. Като нали сяда някой и пише какво се случва. Стенограф. Да, това исках да кажа. Почти. Той е спазва много сложни тренини. Да. Не сме тъпи това нашето село. Не разбираме много такива думи. Ти обиждаш ли ме? Щом сте тъпи, иначе може би ще се възползвате от колониално владичество. Не. Мисля, че ще пропусна. Толкова тъпи не сме. Тя панталонки са много добри. Да. А за какво сме тъпи? Ебате ги, Щеризан. И за какво се говорим? Не чувате ли, че вали да говорим? А, чакаме бурата да ми е просто. Дайте един банер, Моряков. Сега ще кажа къде го сложиш. Някой само моля да го турни го. Да ви объркам името. Е там. Е тук да, отзад да го турна. Да, ма то още не кръста. Ние предния път го слагахме отвънка под земята малко. По принцип така, но може и тук ще се върже добре, защото е център. Не ми хубаво. Всичко е центрова. Кой може да впише на банер? Тарикаците. Тарикат голем, а? Мани, пъпъл против руки. Не бе, не го махай, бе. Ако ви... Не, остави го си. Аз мисля друг банер. Побил се? Кой ще прекръсти банера? Опа. Е, а Вера де врага, зад вас. Как да го прекръсти? Не бе, не аз бе. На селото бе. Е, бе. Аре, адмирале, давай. Аре, адмирале. Разбирам, че не знаете за вашите нови съседи. Ами никой, нито сме виждали някой, нито сме чували някой. Е, чай сега, те ако са се настанили на ваша територия, как не сте чували? Никой не сме виждали изобщо да идва при нас. Аз мисля, че трябва тежка обсада. Трябва да ги видим къде са. Ние сме ги обявили за национални предатели. За национални предатели? 3, 4, 5, 6. Джами, какво правиш, момче? Бъска, каленче, бъска за това. Той е достатъчно черен, няма нужда. Стега бе тази. Ма ще си приседим една секира в газе, разбираш ли? Хайде пак, стигате бе, момчета. Стига бе. Само ей, какво става тука бе, ей, ред залата. Погледни го тука. Ред за съдателната зала. Готово. За това нещо трябва да се вижда на карта, така ли? А сега, да ако го направим на нашия банър... Добре, а Дончовци ли е това село? Дончовци е по-надолу по бърга, само наляво. Не бе, Дончовци го виждаме. Аха. Обаче, Тома е старо село. Да, ами, не е сравнително ново. Това е сравнително ново. Не говорим за това. Тие от бившия Търгистан са по-нататък, а пък Дончовци са към... Ами, какво значи по-нататък? Подар... Посоки... Посоки... На изток са тия от бившия Търгистан, на запад са тия от Дончовци. Добре. Тоест трябва да са поне километър и половина на изток от тука, така ли? Не ми явно така. Например. Не знам, да дойдем и ние да ги видим къде са. Дайте да ги видим направо и ние. Давайте, ще ги намерим. Добре, хайде нещо. Ето е източната, кой е там? Дайте да ги видим къде са с монети. Господин Анвил, може ли за минутка? Ти защо влизаш тука? Разбрах, че имаме общ интерес. Значи, по-точно издирването на Жулиета Романова. Така, значи първо, идваш при мене, не се представяш, виждали сме се един път, разчиташ, че ще те помня, което е... Окей. Не чукаш, стряскаш ме, фащаш от краката за вратата, не ма ли, до вечер, господин Йонгил. Аз съм ей, кой си от те и къде си, идвам по ей, какъв си въпрос. Слушам, какво знаеш за Жулиета Романова? Извинявам се, Билка Ралф съм аз, от Делс. Анвил Асгард, Атланта. Приятно ме. Чести и удоволствие. Намерих местоположението на новото им село. Ела да ми го покажеш на картата. Тука при блатата ли е? Не, точно е тук, където реката разцепва планината. Близо е до Кимера, Имперада и Тея. А, т.е. там, където е зеленото? Аха, и доколкото разбрах, са подписали някакъв пакт с тях. С Кимера? Да, и Имперада и Нептар. Добре.
Ще отида да ги видя. Много ти благодаря за информацията. Ще бъдеш възнаграден богато. Защото и ние ги учувахме да ги повестим, ама ги нямаше. Да. Защото Кръсто каза, че ги търсим. Да бълга до мен. Окей. Много благодаря за информацията. Ще отида да говоря с Жулията Романова. Андро, Печо. Да. Здравей. Здрасти, Петю. Как си, баткото? Ай, това е много шокаритетно. Има бе една заявка към тебе. Слушам. Да, виждам. Искам карти. Донеси ми 90 карти. Донеси ги. Ай. Няма почивка секунда. Така, сега. Сашо, Айлин, слушайте какво искам от вас. Значи... Чакай само. Ела. Пробай бутушите. Пробвам бутушите ли? И, мисля, че ще ти бъде стадили лава. Не искам ще стадили лава. Стрелеста колко може. Да видим. Той вече ги тества тук отгоре. Ама без водата, бе? Не вярвам. Той го е страх. Томар е верника. Ай. Добро е, силно е. Сега, слушайте какво искам да ви помоля. Много ти ходи. Много ми ходи, как? Супер шокаритетно. Аз трябва да се направя злато цялото живота. Тука искам да се направи пространство за... Как да се изразя най-добре? В което да се сложат всякакви различни видове инструменти. Иначе да има един съндък за щитове, един за брадви, един за чукове, един за екскаватори, един за лъкове, за арбалети. Общо взето всичко от ковачницата се пренесе тук. И всичките тия катунски инструменти, нали, да се съберат на едно място. Тук има също алкохоли, може би те да се занесат в това. Не знам. Това... Ще кажа на Бурн да се оправя актата. Много е лоша работата. Тия последните няколко съндъка, нямам сила за тях. Трябва да отида да говоря с Романовата. Петьо, сега мога ли да ползвам това? А, те не са апгрейднати, не са магиосани. Не, точно рече това. Как да си направя очилата да гледат надалеко? Искаш да ти ги направя. Ти магиосник ли си? Да. Верно. Да, бах, предприех такова. Добре, значи очилата могат да се направят да зумват или да носят. Или и двете. И двете може. И гащите може да се направят да носят. А така... Мога да ти сложа кола да гасите, мога да ти ги направя да прилу като ходиш, да не трябва да скачаш за всякоя така блокши, само би даваш напреде и си го седа като равно, да. Добре, Петю, направи ми ги, моля, тая са най-шокаритетните, а пък аз през това време ще ти изкарам копията на картите. Добре. Да, а иначе аз сега се разхождам в пълна бойна готовност, просто защото да носа повече, там съм си оставил даже при супите нещата. А вие какво правите тук? Що изпратите на склада? Местите ли те? Виж, склада ни преди беше на такива на редове и не мога да видиш никога нищо. Докато така влизаш и веднага виждаш какво ти трябва и къде да оставиш работа. И влездах чатката тук. И просто направих. Аз няма да ти разправям. Вчера ми се еба п***та майчен. Виждаш ли го това езеро тук? Да. Това не е езеро, това е залив. Значи, не знам какво направих, обаче вчера тук тръгвам, минавам по тази голямата река, излизам на Дончовци. От Дончовци някак изтървах Олимп и се вкарах в ей тая река тук, качих се горе, чак до ледовете и покрай Тортуга съм се прибирал. Аз от Делос през леда, тук до ъгъла бях стигнал, оранжевата пустиня, бялата пустиня. И тук в този залив влезнах и излезнах пак на Делос. Заеби. А как гледам надалекото? Буза пряка си пак, дали? И да, като си фалиш чулата с ръчичката, е така на зъг дърпаш надолу. Аха. Може да се изправиш така вече, но да се фокусираш правилно. Ясно, да, трябва да позалегнеш. Да. Много добре. Здраве да ги носиш. Много ти благодаря, Петю, жив и здрав. Отивам при Романовата. А аз май няма да излезе да взема една карта да им отбележа селото, че там. Много са хуи тия реки, човек, много е хуй, че ги има. Мале обаче колко време се пътува до Каменград наистина, като не си по пътя. Няма да излезе Каменград тук да ги оправят тези корита, да ги направят малко по-широки. Защото те тук са направили подпорната стена, обаче не са изправили коритата, което ми е много странно. Какъв смисъл от подпорна стена, ако не изправят коритата? Сега, тук съм наляво към Трагистан, след което съм на... А, чакай, това не е това тук.
Тук шо са направили мост? What? Вместо... А, окей, става, да. Той е много дълбоко. Добър ден! О, здрасти. Здравейте, Жулета Романова търса. Тя тук ли живее? Тук живее, не знам дали е будна. Не съм я виждал този месец. Дали може да погледнете? Дошъл съм тук да покана на романтична среща да я изведа. Ще бъда много благодарен. Добре. Ще изчакам тук на Кея. Добре. Оказва се, че има разговор с боговете и трябва да изчакате. Ако не, точно за това съм тук, аз съм бог. Верно? Я виж още дали говори. Доведи ми мършата, моля те. С цвете съм и дошъл. Ей, ще видя. С цвете съм и дошъл. Абе, на вас, кой ви е консула? Жулиета. Жулиета ви е консула? Не. Еми... Как се казва това село? Ами... Не съм сигурен още, защото... Още не съм говорил с... Това село как се казва? Нещо с П. Чакай малко. Сега Питка. Някъде май трябваше да го пиша. Село Питка. Не, я ми донеси един банер, който се казва село Питка или там как. Да ви отбележа на картата, че съм взел карта специално. Господа, Жулиета дойде. Господа, аз да. Супер. Добър ден, госпожице. Дошъл съм тук да ви... Ай, Сидни, какво правиш тук, бе? Здравейте, господин Авил. Пътувах до тук, за да видя с Жулиета да обсъдим някакъв потенциален път за магистралата, защото транспорта от Нептер и Химера до тук е изключително труден с горите. Що не направите воден тунел? Най-близкият път по вода по принцип е през Софийска река, така че реално и това е вариант. Да, и аз си мисля. Много планини има до тук. Еми, тунел. Да, госпожице Романова, дошъл съм да ви поканя на разходка с лодка. Добре. И ще приемете ли моята скромна покана? Ще я приема, само Борис да не те види. Кой? Борис да не те види. Кой е Борис? Господин Схемаджиев. Що да не ме види? Защото са връзка, господин. Виж сега, при положение, че тя е съгласна, мене не ме интересува, ще дойде, ще бъде унищожен. Ще ходи в Нифелхайм набързо. Романова, верно ли ти си консул на Палада? Аз съм консул на Палада, да. Ай. Доста важна информация. Слушам. Заповядай. Чая помисля на къде ми се ходи. Малко на кончето, ама нищо. Чакай, давай, намести се. Знам, че всеки иска да се качи на коня вихър, ама коня вихър е малко претенциозен от какво в тези работи. Нека. То ще оправдае перуката след това. И без това перуката винаги изглежда по-добре. Ето само заешки уши имам на главата. Това е за сега. Няма да ги вземе, той очила не яде. В какви взаимоотношения сте с Деос? С Казара бих ти казала, че леко така ни позаплаши. Кайзера ви е обявил за международно издирване. Да, защото му напуснахме селото. Това от какво е било продиктувано? Моля? От какво е било продиктувано това напускане? Той ни предложи да ни помогне да си върнем в Киргизстан. Ако го оборудваме с различни брони, да му помогнем да копаем за него. Чакай. Да не излизаме много от селото, да си правим, да си вършим работа. Кайзера ви е казал, че ще ви помогна да си върнете Трагистан. Да, така ми каза. Той Кайзера и на нас, и на Каменград ни предлагаше военен съюз? Те даже мисля, че са във военен съюз с Каменград в момента. Значи ни е излъгал. Аз мисля, че Кайзера играе някаква много двойна и тройна игра. Между другото, да. Искам да се върнем за малко в един момент, в който отново ставаше въпрос за Каменград. Когато дойдохте, кой беше онзи, който искаше, на когото бях изготвил инструменти? Къка. Боби Къка. Не бих казала, че е Къка, но... Чакай, сега ще дойде да си направим една снимка, да видим колко е Къка. Че ми некомфортно се толкова близо, така мърша. Конкретно за онази ситуация. В крайна сметка се
разбра след подробни разговори, че технически нещото, което ние сме обсъждали, контекста, в който се чува думата война, е свързан с унищожаването на нашата собствена инфраструктура в евентуалния случай на война. И няма нищо общо с възникналата в последствие ситуация между вас и Каменград. Също така, според мен е много важно да се отбележи, че в такава ситуация, в която липсва контекст, не е правилно да се скача на заключение. И също така искам да обърна особено внимание за това, че Кристо, кростатата, неколкократно се оплака, че в уреченото време за военната конфронтация между Трагистан и Каменград, вие всички сте спали. А, не, аз бях будна. Аз ги чаках 2 месеца подред. 2 месеца подред сама? С още 2 с Иван и кой беше? И Рикардо, мисля, че беше той. Другите бяха заспали, понеже имаха, как да кажа, сънуваха работа, нали? Ако ме разбираш. Ей, в крайна сметка, какво се случи? Тъй като аз тогава имах гости и постфактум разбрах за развоя на събитията. Не можах да те чуя. Казвам, какво се случи всъщност? Как аз просто имах гости, празнувах и следващия ден, бам, изведнъж Трагистан е превзет. Първия месец дойдоха да си говорим за нещата, щяхме да стигнем до мир, но светът леко замря. И на следващия месец дойдоха и кайзера уж ни спаси от поробителите, но той де-факто ни пороби. Аз си мислихме, че ще ни помогне. А защо не останахте да живеете в Трагистан? Просто под... Сета дали ще колония на Каменград или на Дел, смисъл. Защо просто не си останахте по домовете? Това не мога да разбера. Защото като цяло на нас не ни харесва някой да ни е, как да кажа, нечие друго робство. А защо сте колония на Деос? Ами да не знаем, че сме колония и в момента не сме. Само над главата ви отново грози... Пак войни най-вероятно. Да, а не е хубава работа. Аз искам тук една фермичка си направя, ни цветенца, градинка. Пак война. Лоша работа, лоша работа. Да, да, да. Мислила ли си я предаш властта на някой мъж? Не. Смяташ ли, че хората може да ви виждат като слаби, защото ти си консул? Значи, така ще ти го кажа. Преди имахме консул, който щеше да подписва мирен договор с Каменград, но му се наложи да поспи няколко месеца. Имаше някакви проблеми, колкото знам. Кошмари сънуваше. Кошмари да, отвъд границите на света ли? Да. Сетих се. Не, да, може, кошмари. Ще посънува още малко кошмари. Черния зъб. Не, той не беше. Черния зъб не. А кой? Гоша. Гоша не го ли знаеш? Не го знам. Аз съм обикновен плебей, аз просто... Картографирам се. И като цяло имаше кошмар, нали, не можеше да се събуди, след което се събуди, обаче нещо се случи, не знам какво точно, и пак заспа. Така. И седа аз някакво такова и си чакам консула и другите мъже от селото да ми помогнат за обсадата, ама... Ще се бия сама. Ужас. Едно срещу 10 не ми се правеше да ти кажа. Макар че ако имаш малко къл, много лесно се изкара. Дефанзивната позиция, отбранителната позиция е много силна. Притеснях се от боговете да не стане някакъв проблем. Как така? Да не, като се защита, после да отида ясно на някакво островче. Няма такова нещо. Не бях много сигурна за нещата. Може да се върнеш в Трагистан, да огледаш отвъд дърветата, какви тунели има подготвени. Един тунел, между другото, сме го видели, да не е съден, става въпрос. Моля? Каза много тунели, нали така? Да, множество тунели има. Да, ние го намерихме единия, докато правихме ров. Да, намерили се го. Ей, какви са метагимари тия? Разбирам. Добре, радвам се, че се разбрахме. Относно тая информация за кайзера, струва ми се интересна. Той с кой е във военен съюз? Той е в някакъв пакт, но не съм много сигурна кои са членовете на този съюз. Почти сигурен съм, че Кимера са част от този съюз. Не, Кимера са част от Качал.
Те го казаха и на съвета, на който бяхме. Какво е качал? Съюз, който се предпазва от селата. Ако друго село ни нападне, те ще ни помогнат да ни предпазят. А що не влезете в този съюз? При положение, че сте толкова близо. Тоест няма как кайзера да ви нападна. Няма как, но той най-вероятно ще иска. Разбирам. Защо, аз миналия месец съм говорила с него за това, че ни нарича национални предатели. И го питам защо така. Защото се тръгнахте от селото. Той ни каза да се изместим някъде на юг, нямало да се получат нещата. Накрая сме му развалили плановете. Как сме му развалили плановете, като не сме станали част от колонията, той се надявал да изсипе габарите, така да го кажа. Белопраховите тресавища за извинение. Така? Габарите ги нарича? Да. А, така си. И искаше ние да отидем на тяхното място, да бъдем в колония. Аз това нещо го разбирам, нали? И също така разбирам, че в селото са малко по-голям брой жители и имам моите приятели, че те се тръгваме. Така, добре. Да, с мен това ми се струва много интересно. По принцип, аз съм жител на Атланта и като жител на Атланта живея в село, което е абсолютно неутрално, не е във военни съюзи с никого и води изолационна политика. Но винаги можете да разчитате, че най-добрият ковач може да ви изготви снаряжение. В случай, че решите да правите нещо с Деус. Превантивно. Аз не отговарям за тези неща. Аз искам да си, как да кажа, да си направя селото този път, като хората да стане красиво. Ами може би, голямо, а не през... когато поемеш отговорност, която носиш на консул, на лидер, и извоюваш селото ти да се превърне в това, което искаш, то ще стане такова. Да се надяваме да се случат така нещата. Но ние няма да бъдем агресори. Не обичам да бъда агресор. Когато човек има избор между война и унижение, не трябва да избира унижението, защото ще получи войната. Ако тръгнат да ни подронват авторитета, ще стане ето това. Анвил. Тигана ли? Тигана. Дано е достатъчен този тиган. Айде, Боби! Много яка булка имаш, Боби! Жена ми на разход кирка. Какво? А я ми кажи ти, ява тук, я ми кажи ти, как знаеш да чакаш тук да се върнем, а? Как знаеш? Като те ми казаха, че си тръгнала на тази посока на разход. Бобито! Айде, Боби! Чуваме се! Айде, Жули! Ма, чуваме се и с тебе, мацата! Които жили да знаеш? Аз имам харем. Имаш ти. Пак ме метагейм на гадния метакък. Тия са цяло село метагеймари. Как се отправиш с такива фролплейт, имат ли си? Отидох да си поговоря с Романовата. Картографирах новото им село. Ти знаеш ли, че Кайзер Кактус игра едновременно срещу всички? Ами, искаш да ти разкажа какво се случи миналия месец, като кой е в Мисъргън. Слушам. Отиваме да търсим Петю, защото Петю има ново село. Предполагам си го виждал вече. Да, той е колония на Деус. И срещнахме Кайзера в Деус и той обяснява ни на къде да тръгваме. Там е като цяло напади за зеленка бе. И слагана за посоката. Верно? Да, да. Той с кого е във военен съюз? Ами, никаква идея. Доколкото чувал, май играй с всеки, ама... Ама той май играе срещу всеки. Трябва да изпратим Борин да посвърши малко дипломатическа магия. Трябва всички да се сбият с Деус и трябва да продаваме оръжие и на едните и на другите. Смятам, че това ни е power move. Добре. Между другото, в бараката, където е при дърветата, има отделни чистове за големо количество дърво. Ето тук има достатъчно. Да, знам, ама ако нали свърши мястото тук. Да, ама трябва всичките катуния се раздигнат. Аз в момента до тук съм махнал 10 съндъка и така сложи на... Е, голяма мизерия с тези катуни. Да, да, ама е много трудно да кайде. Ужасно е, човек. Местенето на склада беше кошмар, няма те лъжа. Чай да видя, аз така и не видя горе. Търбовчо да купи свинско месо. А ти тия си се въртат, така ли? Еми, просто само тия рамки намерих и ги сложих. Тия рамки са готини, кефът ме. Да, яко ти е, че не спира да се въртат. Аз се мисля, че някой се подшеграва с нас по-то така.
се замисли. На това са наборен. Наборен глупостите. Да, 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 да. Със сабони ще му кажем да се разпукаме. Да, че го, че го разпукаме от бой. Джуджуто мръсна. Колко сте, костюм ми напомняш на един певец. Устата. Хм, това е месечината. А това... Малката му е по-сама момче или момиче. То е то. Що е то? Месечина, месечина. Ой-ой. Ой-ой. Чай да го привикам. Продължава си си там далекото. Там не мога метна страва. Не, аз не виждам го там. Добре, бе. Здравейте, от вас ли бяха ние стрелички там на магистралата? Я, я! Да. Викахте да се върнеш. Слушам ви. Какво правиш на моя суверенна територия? Минавам по вашата магистрала към Каменград. Един да вършам. Винетка имаш ли? Я да бия винетката. Няма винетка. Как така? А глоба? Да. Глоба. Колко е глобата? Застани на колена. Не съм сигурна как. Така, така, върши ли вералото? Айде, айде, бягай, бягай, бягай. Бягай бързо, бързо бягай. Бързо бягай. Бързо бягай. Бягам, айде. Как без винетка ще? Ще теба в гадния катунджия, ще теба да ти се измият зъбите с кожената четка за зъби. Един по един минимум 3 минути на зъб да се търкат. Гаден джуджак, гаден катунджия, мръсен мангал по душа. Как не те е срам насекъде такъв гаден катун след себе си да си оставил прасе долно? Добре, ти знаеш та моя защита... Съндъците ти ли си ги слагал? Не. Моя защита, който си прави нещо, се изсира на метеното и си остава на съндъчки. Искате ли да се набухаме на олио? Само месец съм преврал 10 съндъка такива. Само буквално тези съндъки с различни неща. Ужасна работа, ужасна. Аз ти имам да коля свинете. Аз ти имам... Чай, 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 ала малко. Много важна информация трябва да обсъдим. Ходих днеска в новото село да го картографирам на она бесната мета курва. Как се казваше? Жулията? Същата, да. Малко е къкна мъжа. За агинци ли говориш или за друго? Не, другото, другото. Тя каза, че Кайзера много ги ратега. И освен това им е предлагал да им помогна да си върнат Трагистан. Което е много интересно предвид, че предложи мирен съюз на Каменград. Което означава, че Кайзера се опитва да играе някакви двойни игри и да е без всички в гъза. Да, да, да. Това е ясно. Значи искам Борин да направиш така, че всички да разберат, че Кайзера иска да ги е бе в гъза. И след това да им продадем оръжие. Аз искам да ти кажа, че Запада не е случайно имат този пакт. Те много добре разбират какво се случва. Да, да, да. Искам да ги накараш да ебат Кайзера в гъза, ние ще им продадем на тях оръжие, ще продадем и на Кайзера оръжие. И моят план беше да ги действаме тия работи, като задействат войната на юг. Ма те няма да задействат, те са мишки. По-добре, значи Кайзера трябва да бъде нападнат. Добре, какво искаме да постигнем? Запада да нападне Делос? Точно така. Всички трябва да разберат, че Кайзер иска да ги ебе в гъза и като решат да воюват, да им се каже, че тук са най-добрите ковачи и най-добрите оръжия, да ръба разточедъра. И да им продаваме снаряжение и ресурси, да се бият помежду си с нашите ресурси. Добре, ще видя какво мога да направя, но да знаеш, че те са много мирно настроени, ама много. Кой? И западните държави, които са сключили пакта за мир. Ема той и ние сме мирно настроени, ама те как ще остават един агресор и точно в средата им да ги натега всички. Ще го уредиме. Да, да, просто искам да продаваме оръжие. А, нищо, само хубаво за нея. Обясних и кафе мета. Тя ли е с Кайзер или не? Не, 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 не. Те го мразат, а и той ги обявил за издирване. А, много добре. Чай, че тук имам една котка, трябва да я не скарам. Котка. Значи казах ти тук котката, не? Няма. Сега къде се навред, хайвана? Ще я намеря. Колко пъти, привидения, да, колко пъти? Няма тук. Е, гуши, гуши. Хиляда. Баткото, аз съм много близък с Химера, така че може да уредим поне жилет. Химера са много партия с това. С жилет? Да. Те са... Аз искам да ти кажа, че най-вероятно този месец ще ми правят статуята, там ще откриват. Химера? Да бе, моя. Ама защо? Сега ще ти обясня. Аз ти имам да направя знак за пристанище. Ело, чуко. Значи, още когато беше Олимп, много-много отдавна, си имам приказка с кметицата и като цяло на таблото им с табелки, винаги им добавях още един човек, Кирчо Смолата, който е лепилар, строител и фен на Борин.
И в Кимера почнах да правя същото и те накрая се усетиха, че съм аз. И сега ще правя статуя на Кирчо Смолата, което съм аз. А, ти си Кирчо Смолата? И така, дипломация, батко, дипломация. Натегай, натегай, трябва да им продаваме оръжие. Ви, лада, вие ще сте. Правим ги. Какво да видя? Ресторанчето ми. Кухнето. Така, така. Тук мога ли си отрежем пръстите? Епа, ако пипаш, може. Нека, чай да видя. Да сте ми опа. А, кой ще кажеш за таблата? А, имаш качупа. Абе? Да? Кайче, искаш ли? Кой? Кой? Кларнета, да свири. Срам ме, срам ме. Е, топки, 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 е. Топките, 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 топките